Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Отново ми гостува академик Христо Маджаров. Продължаваме интересната и прелюбопитна тема за богомилите. Здравейте и добре дошли отново. Здравейте, благодаря. Боян Мага е приема за първият народен лечител. Да, ами Петър Димков, който е известен като сътворил народната медицина българската през миналия век, посвети своя труд българска народна медицина на Боян Мага, като казва, че той е първия, който е дал българската медицина. Какво се знае за неговите умения в тази посока? За Петър Димков или за... Не, за Боян Мага. За Боян Мага. Ами, значи, аз мога да кажа какво са изучавали те. Mm-hmm. Четирите елемента. Огън, земя, въздух, вода. Плюс пети елемент етер. Те ги разглеждат като духовни проекции на енергии. И това, което ние го познаваме като въздух, вода, огън, земя, са кристализации на тази духовност. И те всъщност са лекували с тях. Примерно, когато... С тези енергии, да. Примерно сега на болен от грип, те го лекуват с гореща вода. Краката в гореща вода, една хавлена кърпа, пият гореща вода и стават вир вода и изтича всичко краката до колената, трябва да станат червени, толкова трябва да е гореща водата. И болестта се заминава много така бързо. И това е еволюционен метод, защото индусите, имах среща така с индийски лечители тук във Варна, те обратно, те казват в лед. Краката в лед. Когато си борен от грип. Да, организма изпада в стрес, всички сили се надигат. Така и ето два метода. Нали, съвсем диаметрално противоположни. Богомилите казват, че трябва да се помогне на съпротивителните сили на организма, а не със стрес да се работи. Билките са познавали. Сега трудно е да се каже. Значи, имаше тук този Свами Дев Мурти Йога, който дойде, показа дъщеря си на 3-4 години, ходи, бере билките и лекарите записват кое за какво е. Тя им казва. Това е феномен, който сме го видяли, присъствали сме на него. Та някои се раждат готови, други имат сетива. Изучава се, има такава медицина, но тя официално лекарите не я признават с влияние на звездите, коя билка, кога се бере, къде трябва да расте, на чисто място. Така това са всички познания, които са познавали да, богомилите. Богомилите и тези, на които казват врачки или вещици, а вещици идва от това, че те са вещи. Вещи са в познавачи. Тези познания, да, и църквата наред с богомилите гори и тях. Поддържали са това здраве, добро здраве, добър дух, оттам идва в здраво тяло, със здрав дух стои. И техният начин на живот, естествен, близо до природата, потопени в природата, а сега се оказва, че градовете ни са фактически една пустиня от енергийна гледна точка. И щастливи са тези градове, като Хасково, които имат Ямача, нали, човека се качи. Кенана, да, там. Или като Варна, които пък така от морето има морелечение. Какви други познания са имали богомилите, освен на това да познават билките?
Казват, че те са могли да... Вие ги изредихте там. Ирисова диагностика са познавали. Ирисова диагностика, да. Познавали се. Има трудове такива, ама те още са от предни епохи, те са ги възродили. Познанията им по медицина, по кабала, по астрология са били на високо ниво, но те са практици, не са теоретици. Значи теорията трябва да има практическо приложение, иначе те не се интересуват от това, което минава само като фантазиране. Нека да се върнем към Боян Мага. Да. Кажете, къде и как е посветен той? Казва, че имал среща с трима сирийци, че е пътувал до Сирия. Да. Там ли се е случило? Те идват, когато в Света Параскева тук той събира първите, които ги посвещава. Там има двама сирийци, които са ги виждали веднъж само в Византия и втори път там. Те слагат на олтара пентаграм, петулъчка, както казваме, заобиколен с 12-те зодиакални знака и благославят събралите се и си отиват. Повече никой не ги е виждал. Тоест, те оставят Боян, който е посветен, той да води. И по тази така нишка предполагат нашите историци, че някъде от изток идва ученията, манихейство, павликяни в Пловдив. Какви са били посланията на Боян Мага? Посланията на Боян Мага е, че... Какво е посланието на богомилството? Ами, посланието на богомилството повтарят се, например, думите на Василий Врач, изгорен на кладата в Константинопол. Служете, мои братя, на този идеал, по-велик от него жив не е видял. Тялото умира, че то е конечно, истината само ще живее вечно. Това е казал и е влязал в кладата. И Комнина, дъщерята на императора, която е историчка и описва тези факти, казва, че влизайки в огъня, над огъня се издигнала нещо маранява форма на бяла птица и е отлетяла. И всички са го видяли. Тя е противник на богомилството и не би писала такъв факт, нали, който богомилите го обясняват с това, че се е вдигнал вече душата на Василий Врач. Не са се страхували от смъртта. Това е. Те са вярвали в прераждането. Защото пред огъня са им казвали така. Кокошка и брадвичка. Режеш главата на кокошката и си свободен. Те казват, са ги провокирали? Не, провокират ги. Не, освобождават ги. Не, не има пред, че с приемете... провокират ги да убият. Да, и така са ги тествали. Стани католик и си свободен, иначе отиваш на клада. Те казват, не, благодаря, аз съм посветен и си отиват на клада. Не желаят да бъдат освободени. А защо според вас богомилите има толкова много последователи? Ами, изгори, за да светиш, една от тяхната максима. С какво са пленявали? И... Нашата принцеса, бяла принцеса Людмила Живкова, и това и бяха последните думи. Мислете за мен като за огън. Каква е символиката на това? Ами, символиката на това е, че нали, както в Римската империя християните са ги избивали, давали са ги на лъвовете и те все не са свършвали.
колкото повече ги избиват, те повече стават. Същия ефект е забелязан и при богомилството, защото в съзнанието на хората, гледащи наоколо, дори като си речи, става реакция. Тези хора защо не избират свободата и живота? А съзнателно изгарят. Става при тях такава трансформация и те самите минават на тази, на тяхна. Примерно Есклар Монда, която е била принцеса там на Монсигюр, само от това, че е минал българския патриарх Никита, това е 1167 година, само е погледнал, направил някакъв знак с ръка, незабележим, и е подминал. Той държи реч там. Тя не е могла да слуша речта му. Но много години остава в нея този поглед и този жест. Те я променят изцяло и я карат да търси, докато успее да се освободи от баща си и от барона там, за който е омъжил баща й, и да се отдаде на учението. Просто става една магия, както казваме сега. Има ли бъдеще богомилството? Бъдеще има, затова защото те говорят за един свят, който, в който насилието не съществува. Аз изпратих мой приятел в Малта. Там Малтийския орден в подземията крие нашите богомилски книги. Там те не са унищожени. И Николай Райнов, като министър на нашата култура и като посветен, го допускат долу. И той описва в своите книги подробности по това, което там се намира. Когато изпратих мой приятел там, те го питаха какво търси, ти каза, търся как да мина в подземието, там са нашите богомилски книги и така. И един персиец с черна брада дълга казва, ферботен, господине, забранено е, докато света дрънка оръжие, той няма да види тези свещени книги. Та, те ратуват за един свят без насилие. Гълъба е техен символ, нали, на мира. Това Людмила се мъчеше да прави с асамблеята, знаме на мира и така. Но и то прекъсна и сега се чака нов момент, който, нали, така се говори, нова епоха идва. Нови съзнания, нови правителства и затова такива бъркотии има и в нашето, и в чуждото правителство. Кога ще се случат тези промени? Кога ще заживеем в един свят без насилие? Ами колкото по-скоро, толкова по-добре сега. То така или иначе ще стане. Нали? И когато съзнанията се променят, да, когато се разбере... Да, когато се разбере примерно, че това, което властниците ни говорят, не е истина. А то вече се разбра. Не искам да говоря срещу властта. Какво според вас от това, се... което е като философия за богомилите, трябва да бъде наложено и живяно в съвременния свят и живот? Живота е свещен и трябва да бъде пазен. И приятелството е най-голямата ценност. Какво разбират те под приятелство? Под приятелство разбират това в близкия си да виждат божествена искра. Душата му да виждат. Друго какво трябва да си вземем от това учение и да го приложим в живота си днес? Ами нравствеността, която имат. Как са разбирали нравствеността? Ами, как да ви кажа сега? Значи, има... Примерно сега има спор. Чалгата, хард-рока или, нали, класическата музика.
Растителният свят реагира. Той загива. На вибрацията на музиката? На вибрацията на музиката реагира, разцъфва или се свива. Примерно, това е нещо обективно. То не зависи от мнението на хората. Вижда се, че значи има музика, която повдига и има музика, която сваля надолу. Така се изработва тази сетивност, която помага във всеки факт на живота да виждаме това нагоре ли води или надолу. Далаверите, корупцията и всичко от този род. Не казахте за нравствеността повече. Нравствеността, какво да ви кажа? В Свиленград е пълно с нощни заведения. Те са забранени в Турция. Разбирате ли какво става? Значи те се чистят от татъка. Идват при нас. А идват при нас и нашите момичета, те нямат работа. Това е за тях препитание. На такова положение сме. Имам предвид на какви нравствени норми са били възпитавани и са прилагали богомилите. Ами това, което се казваше като комунистически идеал, че човек за човека е приятел, другар и брат, това е всъщност богомилска норма. Повика на френската революция, равенство, братство, свобода е богомилски наш призив, който там отиде. И те на тази база изградиха съвременния свят, но винаги тъмните сили после го овладяват. И пак трябва наново, и пак, докато... Вярвате ли в тази теория, че това, че сме прогонили богомилите от нашите земи и не сме приели... Да, това е факт. В смисъл, нашата карма са тези 500 години робство. Нашата карма, да. Така е, защото ние прогонихме този дух. Имам такава книга, Прокудения български дух. Той на Запад направи, казах, ренесанса, създаде условия за развиване на новата мисъл, страните, които го приеха, а тук в България потъмня атмосферата. Кога ще изчистим тая карма? Когато осъзнаем, значи платени историци продължават да калят нашата история. Църквата още не може да прости на богомилите. Значи мъченията, рязането на крайници, 400 богомили, ученици на богомил, пред него са ги съсекли. Той е бил последен. И аз питам, това християнство ли е? В Босна ми зададоха такъв въпрос, един теолог там. Защо богомилите приеха тук мисиоманството? Това не е ли измяна на учението? За да се спасят. За да се спасят, но идващите мисиомани, те казват така, тези хора владеят народна медицина. Това значи, че Бог ги е ръкоположил. Няма да ги закачи. Те не са като другите геури. И аз донесах от щатите така карти, където се вижда в Мала Азия с кръстове, какви богомилски общини има на турска територия. Те не ги закачат. И по тази причина и в Босна така е станало. Защото това не е християнство. Това унищожение. Нали? То не е християнство. А пък другите, които ще са враговете, те ги уважават. Така се е получило. Много ви благодаря за този разговор. Беше удоволствие за мен. Това беше всичко от днешния Безформат. Останете с ETV и до следващия Безформат.